Какво те води тук днес? Желанието и вълнението да правим това, което знаем от много време, а пък от няколко месеца вече си говорим усилено, какво можем да направим повече, когато сме заедно, когато споделяме нашия опит, нашите знания и всъщност само като си представите, че тук има около 130 човека, си представете колко умения и опит има на едно място. А ти взе ли нещо за себе си от днешното събитие? Първо затвърдих колко много не знам. Взех положителната нагласа за това, че всеки може да започне да прави различни неща в социалните мрежи. Аз винаги съм знала, че това е много ценно, но хората, които виждам тук успешни в тази част от работата ни, определено затвърждават, че ние трябва да положим усилия. Ти присъстваш ли в социалните мрежи? Присъствам, но недостатъчно. А след днешното събитие вдъхнови ли се да започнеш да си по-активна там? Със сигурност ще опитам и се надявам, ако не се справям добре, да има хора, които да ми помогнат да стане както трябва. Групата Повече Мениджър ще продължава ли да организира такива събития? Мислиш ли, че има полза от тях? Как преценяваш? Групата Повече Мениджър сега започва да организира такива събития. Това е само началото. Ако трябва да споделим дори някои от идеите ни, те са поне за следващите 2 години. И имаме много сериозен план, много сериозно желание и всичко, което ще се случва от тук нататък е изключително хубаво и полезно.